Генерал от сръбската армия обучава охраната на президентите на Либия, Зимбабве, Македония, Сърбия, Словения и Русия. Проведе семинар по айкидо в София. На тепиха излязоха малки и големи, за да премерят сили. Генерал Любомир Врачаревич е жива легенда за любителите на бойния спорт. Той е един от първите, които започва да тренират айкидо в Европа в края на 60-те години. През 1978 година заминава на обучение в Япония, където тренира при най-добрите японски учители. Генерал Врачаревич е обучавал едни от най-елитните охранители в света. Решава да превърне натрупания опит в нов вид бойно изкуство – реално айкидо. Ja lično sam želeo da naučim samoodbranu, jer su me huligani jedan put napali nožem. I onda sam sebi rekao, ja hoću da naučim i da posle drugima pokazujem i da ih učim kako da se zaštite, kako da se odbrane od huligana. От няколко години сръбският учител обучава и българи на самоотбрана. Ja sam već 4. put u Bulgariji, bio sam u Ruseu, bio sam u Šumenu i 2 puta u Sofiji. Znači, želim da realni aikido pod vodstvom Valea Vasileva, da on napreduje, da se širi. Realni aikido je veština samoodbrane, prilagođen maloj deci и starijima. У нас бойното изкуство идва благодарение на Валерий Василев, основател на първата школа. Запала се по реалното айкидо през 2008 година на семинар, проведен в чужбина. Остава впечатлен от отбранителната техника на сръбски учител. Това е разликата от традиционното айкидо. Тук е извадил нещата, които нали, са като техника, само като движение, а е сложил само неща, които са приложими, които работят на улицата. Най-важните качества е да имаш издръжливост, да имаш усет, да си динамичен и да имаш тайминга, както се казва, за атаките. За сега реалното айкидо е най-развито в Сърбия, Русия и Казахстан.